България за мен е майчина държава, дом и родина. България за мен е скъпоценен диамант. Храната, традициите и дрехите аз обичам. Природата прекрасна, хората добри. България за мен е много важно място. И затова я обичам от сърце. Какво е за мен България? България. България, България, тъй си красива, ако можех тъй хубаво да сяя. Планини и равнини, тъй чисти и красиви. Реки и водопади, като съзвездието на красотата. Мила ми родина. Браво.